Какво ви накара да опитате апаратна процедура за първи път? Исках да опитам усещането на апарата и какъв ще е ефекта след процедурата с апарата. Какво очаквахте и какво получихте? Опитвала съм радио 600 микронидлинг. Очаквах да имам много болка, но беше търпимо и резултата след определени дни беше много добър. Важно ли е за вас салонът да работи с професионално оборудване? Да, за да може да оправдава цена и качество. Какво ви накара да опитате апаратна процедура за първи път? Исках да видя резултата от процедурата, как ще усетя кожата си, как ще изглежда личицето ми. Какво очаквахте и какво получихте? Като начало нямаш очаквания, ти лягаш, знаеш долу-горе технологиите, искаш да видиш нещо конкретно, но мисля, че резултата идва след това, когато си доволен, когато има глоу, блясък на кожата, хидратация, някога надминават очакванията дори. Колко е важно за вас салонът да работи с професионално оборудване? Задължително е. Няма как един професионалист да не работи с професионални апарати. Трябва да са качествени. Бихте ли препоръчали апаратна процедура на ваша приятелка? Да, абсолютно бих препоръчала. Има много процедури.